Mazda Primacy 2000-та година, 2000 кубика дизел. Не иска да запали. Шумното табло в двигателния отсек. Това е релето за горивната помпа. Даваме на контакт. Гледаме дали имаме захранване на оперативната верига. Имаме плюс. И на силовата верига имаме плюс. Връщаме в контакт. Доста са нагоряли контактите. И на релето. Поставяме мост. През бушон 20 ампера. Ще опитаме да запалим колата. Подгряване. Хоп! Колата запали. Захранването, колата изгасва.